Уважаеми зрители на BBR TV, на днешния ден тук в Лондон се честват 119 години от смъртта на Уилям Гладстон. Българското посолство ще отбележи този ден с полагане на цветя и венец. На 19 май 2017 година, в деня на 119-та годишнина от смъртта на британския министър-председател Уилям Гладстон, посолство на Република България в Лондон проведе церемония по полагане на венец в негова чест. На събитието, което се състоя на паметника на Гладстон в центъра на Лондон, присъстваха дипломати, британски приятели на България и българи, живеещи в Великобритания, както и българският свещеник в Лондон, отец Симеон Илиев. Equal treatment of all its subjects, but when practice irregular gyans or bashibuzum. Домакин на събитието бе посланник Константин Димитров, който в словото си по повод годишнината изтъкна големите заслуги на Уилям Гладстон за генерирането на обществена подкрепа за българската кауза в критичните месеци след априлското въстание, както и по-късно при възстановяване на българската държавност. Посланникът посочи министър-председателя Гладстон като държавник, дал пример, че в политиката освен националните интереси могат и трябва да се отчитат и повелите на морала и хуманизма. На събитието говори и изтъкнатият британски юрист Джон Бризби, президент на благотворителната организация Приятели на България, в чието родословие се преплитат както родът Гладстон, така и известни български родове. Ceremony laying a wreath on behalf of the Bulgarian community here on the 119th anniversary of William Gladstone's death. As I hope everyone in Bulgaria knows, Bulgaria owes a real debt of gratitude to Gladstone because in 1876, after the bloody suppression by the Ottoman authorities of the April uprising, Gladstone wrote a famous pamphlet called The Bulgarian Horrors and the Question of the East, in which he held up the terrible... Днес отбелязваме 119-та годишнина от кончината на Уилям Гладстон, един изключителен британски политик, голям приятел на България, човекът, който разгласи по целия свят изстъпленията на Отоманската империя срещу българските граждани в тогавашната провинция България, който подготви общественото мнение за необходимостта от възстановяване на независимостта и държавността на България след 5 години отоманско робство. Човек, към когото ние българите сме признателни в много голяма степен, и аз почувствах свой морален ангажимент заедно с своите колеги и представители на британската общност, включително господин Джон Бризби, председател на Дружеството за приятелство с България, да дойдем тук и да почетем този голям британец, голям европеец, голям приятел на България в деня на неговата кончина.